Тогава нямаше YouTube, нямаше уроци, имаше един сайт lynda.com, той беше такъв единствения с туториали. Оттам може да съм гледал някой друг урок, но те бяха по-скоро на тема как да ползваме Photoshop, как да ползваме Illustrator, понеже тогава нямаше Figma, Sketch и всички останали апове. Всичко правихме на Photoshop. Дизайнерите смятат, че трябва да покажат това портфолио, всичко, което са направили. Не, трябва да покажат само най-добрата си работа. Първо за копирането, много важно нещо, не копирайте едно към едно. Преди време релиснахме един сайт за една българска компания, мога да ги кажа Content, и сайт им беше копиран едно към едно от други компании след това. На две други места наверахме сайта едно към едно. Аз мисля, че тук дизайнер и девелопера е една роля, която много се преплита. Ще кажа, то са хибридно е цялото нещо, защото... Аз когато се замисвам, между другото, там не ти трябва никакъв user experience. Там имаш едно input поле и ти си комуникираш текстов. Да. Обаче установихме, че всъщност един синьор, времето му е взето от 3 джуниора горе-долу за цял ден. Тоест, ако вземеш 6 джуниора в една компания, ти трябва да им дедикейтнеш 2 синьора.